Здравейте, приятели! Аз съм Ава Драгиева и като част от екипа на Център Емпатия искам да ви поканя на 21 май на нашето събитие, което се казва На фокус партньорството. Моята тема, която ще разгледам там, е за съзнателната любов, за това как се свързваме с самите себе си и как се свързваме с партньора. В днешното видео ще ви дам 3 стъпки, в които всеки един от вас би могъл да направи първите стъпки към свързването с себе си. Как изграждаме връзка с другите? Разбира се, каним ги на кафе, на театър, на кино или на обяд, вечеря и така нататък. Тоест има покана за прекарване на време заедно. Така че първата стъпка, която всеки един от вас би могъл да направи, и то още днес или утре, е да поканите себе си на кино, на театър, на обяд, на кафе или просто на разходка. Но си дайте това време да бъдете сами със себе си, за да изградите тази връзка с вас, която досега е била пренебрегвана за сметка на всички останали. Това е първата ви стъпка. Втората стъпка е да изберете нещо, което дълго сте отлагали. Всеки един от нас има такова нещо. Дали да се запише на курс за изучаване на друг език, дали едно пътуване, което би го изпълнило по различен начин, дали да прекара уикенд сам със себе си в хубав спа хотел, например. Каквото и да е. Направете първата крачка към създаването на това ново усещане за вас. Тоест, ако искате да отидете на почивка, резервирайте си хотел, вижте къде да отидете, но направете първата крачка, за да се случи това нещо. Защото и нека тази първа крачка да бъде тази, която най-лесно може да направите. Да не ви отнема прекалено много голям ресурс, защото когато трябва да вложим голям ресурс, ние обикновено казваме, не му е сега времето. Въпросът е да започнете сега в този момент. Тоест, вашата втора крачка е да измислите нещо, което дълго сте отлагали и да го направите сега. Да направите първата крачка към осъществяването му. Третата стъпка, която днес искам да ви разкажа и да ви предложа да направите, е вече не към вас, а към вашия партньор или вашата партньорка. Попитайте го какво би желал да направите заедно или какво иска вие да направите за него. Защото много често ние, изхождайки от това, което е ценно за нас, ние правим също това нещо и за партньора ни. Но много често това, което е ценно за нас, не е ценно за него. И то не го усеща като нещо, което наистина да го зарадва и да го изпълни с радост. Така че, попитайте вашия партньор какво в този момент е ценно и важно за него да получи от вас. И го направете като благодарност и с огромна любов за това за неговото присъствие във вашия живот. Защото нашите партньори са тези, които ни помагат ние да израстваме. Това са тези хора, които са най-близо до нас, за които някой каза, че са наши кармични учители, но те, каквито и да са, те са наши учители, както и ние на тях. Така че, направете тези 3 стъпки и след това на 21 май ще продължим по темата как да се свързваме с нас и с нашия партньор. Хубав ден от мен, Ава Драгиева.